година. Чибук пуши, Асан Паша, чибук пуши, кафе пие, кафе черно след роджака под негови бели шатри, а служи му девойка, Брациговка, бяла рада, и протяга Асан Паша, и протяга дясна ръка, да прегръща бяла рада, па и шепне на ухото. Не тъгувай, мила моя, не тъгувай. Аз те любя, любя своята рубиня. Грабнаха те черкезите, но сега си ти при мене и трепериш. Що те плаши? Гръмовете ли ужасни? От топове и от пушки. Рациегово, твоето село Радомила. И ме дразни, и ме сърди. И ще всички да избия, и ще всички да изголя, и ще всичко прах и пепел. И пустиня да направя. Нивга Паша, Асан Паша, ти не смятай, че е бунтовник, глава лесно ще преклони. Ей, Брацигово юнашко, ей го гледай как се брани. Или мислиш, че реите немат сабли, немат пушки, немат гърлести топове. Какво каза? И топове, не ти вярвам, радо моя. Кой би тук топ направил? Що е той и кой ще вярва? Асан Паша се забрави и забрави бяла рада. Падна чибук из уста му, падна чаша из ръце му, с кафе чаша и разля се. Гледа Асан, гледа плахо, падна нещо и се пукна с пукот страшен, стрясък грозен. И се смее бяла рада, из шатрата, вика, скача и радостно с длани пляска. Хей, видели, бре, видели, Асан Паша, Веро Турска! Ала! Ала! Гръм небесен! От Брацигово реите! От Брацигово ли стрелят? Да, Асане! Турска Пашо! Из Брацигово реите! Стоп Дървен! Стоп Черешов! Антона Шкерц! С него се гордее цялата страна. Символ на героя за народна свобода. Славата му нека бъде безконечна и паметта му вечна. Брацигово, светилище човешко, свети до край в кладата заря, дано великият ти син Петлешко в него не напразно изгоря. Като мъгла по хълмите се спуска гората Дъбова около връст. Брацигово, зашепват моите устни, и аз целувам твоята свята